Цената на билетите за турнир Лущук е 5 лева, като с един пропуск ще могат да бъдат посетени две срещи във всеки от трите дни. Предварителната продажба започна днес сутринта на касата в сервис Милков на улица Борисова. В петък и събота предварителната продажба продължава до 12 часа, а след 15 пропуски ще се продават на касите на зала Дунав. Абонаментните карти за новия сезон не важат за турнира. Участници в приятелската надпревара ще са сръбският Цървена звезда, представителят на Румъния в Еврокупата с Фанто Георги, Нефтохимик 2010 от Бургас и домакинът Дунав 8806. В първия ден надпреварата ще започне в 17 часа с матч между Сфанто Георги и Нефтохимик. Дунав 8806 и Цървена звезда излизат един срещу друг в 19 часа. Интригуващ ще е вторият двубой в съботния ден, в който ще се срещнат основните съперници за златото в женския баскетбол в България през последните години – Дунав 8806 и Нефтохимик 2010.